Аз съм го поизмисвал и пак ще направя. Чакаме. Пане, знам къде да направим. Колко часа? Че ти иде. Иде ли? Иде. Натам. Натам. Ти се позирате ли шипки? Здравей. Тук. Сега. Или... Да може да благослови Владико. Благословен е нашия Бог, сега и всякога и во веки веков. Амин. Сиди Божи грехи, си безсмертни, помилуй нас, славу Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный наш нам днес и остави, нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас по искушениям, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Спаси, Господи, и помилвай благочестивият и православен български народ и всички в Христа наши братя. Спаси, Господи, и помилвай високопросвещеният наш митрополит Доветян. Спаси, Господи, и помилвай градоначалникът на този град и всички в Христа наши братя. Благословение Господне да бъде. Хайде, сега! Хайде! Нема тук да мълчина! Нема, да. Това има. Браво! Дай насам! Мълчи! Идвайте насам! Тук може ли много тук да направим една площадка? Тук да дойда! Идвайте, момчета! Всички идвайте тук! Само да погледна. Този един е в мене и другите са пушки. Добре. 30 човека. Браво.
Ja, господин секретара на кмета. Айде, Колов. Много години. За много години. Как? Айде, Нина, минете, Юле. Днеска Христос е кръстен в Йордан. Идвате един път, му даваш ми да ти е удобно само да Първо с кръста. Първо с кръста момчето. Той още не е тук. Приедете бързо. Ма не гледай как излиза пар от тях. Айде, момчета, айде, идвай бързо. Ане кръщающ ся Тебе, Господи, Троическое, явися поклонение. Родителе Бога свидетелствуваше Тебе, возлюбленого Тя, Сина именуя. И духовине голубине, извествовавши словесе, утверждение. Явлеся, Христе Боже, и мир просвещи, слава Тебе. Айде, кръста се уве. Ане кръстаюся Тебе, Господи, Троическое, явися поклонение. Родителе Бога свидетелствуваше. Ще ти върви годината. Жив и здрав бъд. Ивалница. Чакай, Ивалница. Здрав, за много години. 4. Ти би не обаче плачеш. Господине, голубине, даваш, да ти е приятел. Айде, всичко добро, успешна година. Айде, живи и здрави, стегни здраво. 8. Жив и здрав. Да пиеш от котлет. Пиеш от котлевино, да, днеска, от котлевино да пиеш. Майки ти знаем, че се хвърли от Плескай го преди да се върли го на плеска даже. Важното е да има Божия подпад. 2-3 дни трябва да стои при нас. Добре. Здраве и за благословение. Благодаря. Айде, аз им се така от пътя, къде да ми остани така. Нека снимаме.